Има разлика от това да ти казвам колко хубаво е това ястие и има разлика от това ти сам да го опиташ. Има ли разлика? И ако не, след служението може да ме закарате на ресторант, аз ще хапвам, вие ще ме гледате и накрая ще ви разкажа какъв е бил вкуса на всичко това. Има разлика, да. Защото слушаш, но не го преживяваш. Но в момента, когато оставиш всичко и насочиш погледа си към Исус, искам да ви кажа, че тогава нещата се променят. Вземи това, което идва в момента към тебе и започни с ново начало. Остави Исус да ти даде ново сърце. Амин. Нека това да бъде твоя пророчески акт, който правиш. Остави всичко. Защо? Захей можеше да каже: твърде нисък съм, твърде малък съм, твърде голяма тълпа има, твърде много хора има, твърде много шум има и аз не мога да видя кой е Исус. И искам да си представите, че нищо нямаше да се случи в живота на Захей. Захей щеше да продължава да бъде същия бирник на началниците, по същия начин да мами хората, да лъжи хората, по същия начин да бъде самотен, но той какво направи? Пророчески се изкачи на това дърво. И аз искам да ти кажа, че е време да се изкачиш на твоето дърво. Да се изкачиш на твоето дърво, да се отдалечиш от абсолютно всичко и да поставиш ясно прицелната точка, защото когато поставиш точно Исус пред теб и ясно го виждаш, вау, тогава ще видиш живота ти променен.